Здравейте, приятели! Аз съм Мастер, вие сте с Bulgarian Tech Channel. В този епизод на Как се прави ще ви покажем как да си направите патч кабел за вашият рутер, компютър или просто как да си удължите кабелът на интернет. За целта са ни необходими клещи кримфачки, две буксички RG45, мрежов кабел категория 5E и два шилда за буксички. Първото нещо, което трябва да направим е да оголим кабелът от двете страни посредством клещите. Поставяме кабела. Завъртаме и както виждате кабелът оголим. Същото нещо ще направим и от другата страна на кабела. То преди да пристъпим към слагането на буксичките, ще сложим тези два шилда. Аз доста често ги забравям, затова ги слагам предварително. Разграничаваме 8-те кабелчета, жички. Ще ги поделим по B-стандарт. Като схемата за подредба ще излезе на вашата екрана. Бяло-оранжево, оранжево. Бяло-зелено, синьо, бяло-синьо. Зелено, бяло, кафяво, кафяво. Прибираме кабелчетата едно до друго и ги изправяме, за да може да ги подравним лесно. Ето. След което маркираме може би около един пръст разстояние и трябва да подравним кабелите. Слагаме ги в клещите. И стискаме. Ето, кабелчетата са подредени. Както споменах вече, буксичката я обръщаме от долната и страна с пинчето надолу. Почват кабелите бяло-оранжев-оранжев, бяло-зелен-син, бяло-син, зелен, бяло-кафяв-кафяв. Придърпваме буксичката така навътре, след което слагаме и кримпваме. Слагаме шилда и сме готови. Надявам се това видео ви е било полезно. Ако е така, ударете лайк бутона, абонирайте се за канала с камбанка. Аз съм Мастер, вие гледахте Bulgarian Tech Channel. Чао и до нови срещи!